Данък добавена стойност става 9% от 1 януари 2021 година за заведенията за обществено хранене и развлекателния сектор, категоризирани по Закона за туризма. За това се разбраха на работна среща министър-председателят Бойко Борисов и представители на Асоциацията на заведенията в България и Българската хотелиерска и ресторантьорска организация. Разчитам на това, че и вие като бранш ще се изсветлите и ще излезете с чест от кризата. Така че риска политически и в нас, и в вас. И дай Боже, това да е трайна мярка. Приходите да са повече, отколкото сега. На срещата беше договорено още отлагане на влизането в сила на промените в наредба Н-18 за срок от една година, в резултат на което тя ще започне да действа от 1 март 2021. Така или иначе, наредба 18 ще остане да се готви и да се изкусурява. Така че има работна група, има диалог да се направи, за да може всичко това, което правиме с това ниско ДДС. Означава, че оборотите и дейността на ресторантите и хотелите трябва да са 100% на света. В рамките на срещата беше посочено, че ще бъде възложено изготвянето на антикризисен план, включващ предоставянето на кредити и грантове от Българската банка за развитие. Дискутира се и премахването на критерия за липса на задължения към държавата само за тази година при кандидатстване за мерките за справяне с икономическите последици от коронавируса. И това е огромно помощ от и загуба за бюджета, поне 150-60 милиона. Финансовия министър е много против, понеже е тука. Сърди ми се, изправо, но искам да го опровергаеме на края на годината с повече приходи. Промените, които бяха договорени на работната среща при премиера, се внасят в Народното събрание от парламентарната група на ГЕРБ. Пролетта дойде! Поканете я да влезе на чисто. Да съчетаем полезното с полезното. За голямото пролетно чистене ви трябва само един почистващ агент. Перално стопанство Агента. Пране, сушене, гладене, химическо чистене и ароматизиране. Пълна дезинфекция на домашния текстил и дрехите ви, без да излизате от дома. Агента ще вземе от вратата тежките килими и завеси, спалното бельо и одеялата и ще ви ги върне като нови. Агента. Гарантирано качество на услугата.